Ако нямате нужните познания, когато погледнете една лоза, ще видите просто бъркотия от листа и чепки. Всъщност, лозята са забележителни, затова ще се научим да гледаме на тях по друг начин. Най-благоприятното време за наблюдение е през зимата, когато лозята са подрязани. Частта, която расте от земята, се нарича стъбло. Стъблото може да се разклонява на едно или няколко рамена, в зависимост от решенията на лозаря. Стъблото и рамената са най-старите части на растението, което се личи по тъмния им цвят и дебелата кора. Пъпките представляват издатини по дървото, които понякога се наричат и очи. От тях ще поникнат филизи. Филизи се наричат младите тазгодишни клонки. През август зеленият им цвят преминава в кафяв и се превръщат в пръчки. Те дават листата, цветовете и плодовете на гроздето. Пръчката, избрана по време на резидбата да носи плодовете през тази година, се нарича плодна пръчка. Когато пръчката се отреже късо, се нарича чеп и служи за подпора на плодната пръчка през идната година. Но откъде черпи сили лозата, за да създаде всички тези клонки? Сокът, подобно на кръвта, циркулира и разнася нужната на растението енергия. Сокът тече в две посоки – отдолу нагоре и отгоре надолу, като циркулира непрестанно и напоява пъпките. Сокът не преминава през средата на лозата, а по страните й. Да обобщим. Вътрешността на лозата прилича на тръба. Сокът захранва пъпките по стъблото, рамената, пръчките и чеповете. Това позволява на листата, цветовете, гроздето и корените да растат. Точно така. Имаме още много да учим за невидимата част на растението.